Бите, дай нещо дубайско, бе. И аз служи малко ритъм. Сега ако направиш и твоята гайда, ще стане работа. Три по 3 9 колко прави? 4 по 4 е 16, 5 по 5 е 25. Тази вечер ще бъда с теб. 3 по 3 9 колко прави? 4 по 4 е 16, 5 по 5 е 25. Тази вечер ще бъда с теб. Искам да те натискам, само двама на дивана. Суни муни куши муш, на мен ми умекна, на теб ти улекна. Искам да те натискам, само двама на дивана. Суни муни куши муш, на мен ми умекна, на теб ти улекна. Да. Хареса ни буда ръка, да повториме вечерта. Вече си ми ясна, страстна и опасна. Хареса ни буда ръка, да повторим вечерта. Вече си ми ясна, страстна и опасна. Искам да те натискам, само двама на дивана. Суни муни куши муш, на мен ми умекна, на теб ти улекна. Искам да те натискам, само двама на дивана. Суни муни куши муш, на мен ми умекна, на теб ти улекна. Да. Искам да те натискам, само двама на дивана. Суни муни куши муш, на мен ми умекна, на теб ти улекна. Искам да те натискам, само двама на дивана. Суни муни куши муш, на мен ми умекна, на теб ти улекна. Да.